Здравейте! Дали харесвате или не харесвате Google, няма никакво значение, защото услугите, които предоставя картите на Google, са едни такива фантастични услуги и функции, които могат да ви бъдат много полезни. И днес ще ви покажа 5 функции, които може би никога не сте виждали или пък сте виждали, но не знаете точно как се ползват. Така че нека да започваме. Първото нещо, което искам да покажа, е измерване на разстояние. Избрал съм си кръговото движение, кръгчето на 4-ти километър и зала Арена Армеец. Сега вече се казва Арена София, но както и да е. Искам да измеря някакво разстояние, примерно ако спра на спирката, на автобусната спирка, както сега тук е изобразена автобусната спирка, да решим, че отивам на някакъв концерт или на някакво събитие в залата и желая да разбера разстоянието от спирката, като слеза от автобуса до влизането ми в зала Арена Армеец или зала София, какво разстояние ще измина. За целта кликам с десен бутон и от тук отдолу в менюто ми се появява едно Measure Distance или на български измерване на разстояние. Като го кликна, се появява една такава точка, която е начална точка на нашите измервания. Естествено мога и да ги махна. И след това започвам да кликам с мишката по пътя, който ще извървя. Да кажем, че тук ще вървя по права линия. Веднага ми се появява от спирката до пешеходната пътека 18 метра и 55 сантиметра. Значи от спирката до пешеходната пътека е около 19 метра. Зависи къде ми спре автобуса. Това разстояние се изписва и тук долу. Пише го и в футове. За тези, които не използват метричната мерна система, а с тази империалистическата. Мога да премахна това измерване и да направя ново. Това са вариантите, които се предлагат. Ако продължа да кликам, едно съм пресекал през пешеходната пътека през средата, веднага ми се появява разстоянието, което ще измина по самата пешеходна пътека от началната до крайната точка 26 метра и така продължавам да кликам по пътя, който ще извървя. Тук цялото разстояние ще го извървя пеша до тук, където има храсти, не може да се пресича, а стълбичките на залата са ето тук. От тук отново пресичам по пешеходната пътека и след това през този площад мога да мина напряко до ъгъла на стълбичките. Тук обикновено седят хора, които проверяват багажа за незаконни неща и да кажем, че вече се качвам по стълбичките и вече влизам в залата. Общо 399,63 метра или около 400 метра ще трябва да измина от слизането ми от автобуса, докато влезна в залата. По този начин мога да си измеря разстоянието, което ако искам да измина пеша. Варианта, който показва Google като само с улици, по-трудно може да се разбере къде трябва да вървите, защото тук не са очертани ясно тротуарите, не се вижда къде са стълбичките. Затова аз предпочитам да използвам този птичия поглед и чрез него да преценя къде може да се мине, къде може да се пресече и да се ходи пеша. Така, това е първото, което може да правите, да измервате някакво разстояние. Второто, което искам да покажа е, освен измерване на разстояние, и измерване на площ. Ето това е паркинга на зала София и ето тук има един автобус, може да го измерим набързо, да видим колко е дълъг този автобус и той е приблизително 12 метра.
Тук са паркоместата на самата площадка. Има даже знак за паркинг на Арена София. И сега ще измеря площта на този паркинг. Започвам с измерване на разстоянието. Щракам до единия край, до другия край, след това до този, и след като завърша с началната точка, веднага ми се показва общото разстояние, общата площ, което е 15 800,64 квадратни метра. Общата дистанция, значи тук където нарисувах, е 503 метра. Тоест, ако тук хода пеша, ако обиколя два пъти този паркинг пеша, ще навърта 1 км, а цялата площ на паркинга е 15 800 квадратни метра. Така, по този начин може да се измерват най-различни такива площи, дори площи с неправилен размер. Ако фана тази точка и я дръпна, ето така, искам да измеря като триъгълник, т.е. половината на триъгълната част на паркинга, получавам 8000, приблизително 8000 квадратни метра. Така мога да слагам и допълнителни точки, където желая, и мога да измервам някакви много сложни такива фигури. Автоматично се преизчисляват данните, които съм оградил. Така, другото, което искам да ви покажа, пак с тази зала, е това. Това е изглед, нали, показах от птичи поглед. Иначе, когато застанете от този картовия поглед, може да хванете едно човече и да го хвърлите там, където има сини такива чертички. Там е минала колата на Google и е направила снимки на 360 градусови снимки на самата местност. И когато пуснете човечето върху една така чертичка, може да се въртите и да гледате наляво и надясно какво се намира точно там. Може да приближавате, да зумвате и да раззумвате. И ето тук се вижда зала София, както изглежда точно в момента. Т.е. не към момента, а към август 24 година. Ето тук горе пише, горе в ляво пише снимката от коя година. Същото го пише и долу в дясно пише Image Capture август 24 година. Това е тази снимка, направена август 24 година. А ето тук горе в ляво има един надпис "Вижте повече дати". Когато щракнем върху него, отдолу се появяват всички снимки, които са направени през годините. И виждам, че всяка година почти са правени, напоследък по-често прави снимки Google, а преди са правени по-редко. Ето как е изглеждало 2012 година. Тогава все още се е казвало Арена Армеец. И тук в ляво, след малко ще видите, няма никакво рекламно пано. И вече 2015 година се появява едно такова рекламно пано върху с някакви реклами. Все още залата се казва Армеец. 2019 година все още същия надпис. Може да се вижда как малко са пораснали дръвчетата. Рекламата е друго и тук се появява един кран в ляво. Започва се строи една сграда. 2021 се вижда сградата вече така на груб строеж. Има някакво вече голямо развитие. Рекламата отново е различна. Арената изглежда по същия начин. Надписът е същия. 22 година почти завършена е тази сграда. Има стъкло вече по нея. 23-та година вече надписът е премахнат и Арена Армеец е прекръстена на Арена София. Сградата вече е завършена изцяло. Има друга реклама и така. Така може да се проследи. Ето сегашното положение на снимката, което е в момента 24 година август.
така може да се проследи някаква история, да се види как една сграда или местност как се е развила през годините. Това е така на Google Street история на тези снимки, които са правени от Google. Държа да отбележа, че не за всички местности, не за всички сгради и всички неща има такава история. Само на по-големите, по-централните градове, в селата и по-такива малко такива известни места няма такава история, или поне Google не я показват, защото предполагам, че не я пазят, за да пестат место. Така, следващото нещо, което искам да покажа е денивелация. Когато, примерно, искате да ходите по някаква екопътека, ето тук съм избрал от Бистрица, екопътека Бистрица, и съм правил един маршрут от тук една спирка на автобуса до тази локация, хижа Алеко, поне така пише. Да знам дали това е хижа Алеко. Някакви хижи, някакъв паркинг. Стига до някаква местност. Аз не искам да наблягам на това къде е самата екопътека. Искам да наблегна на ето тази тук долу част, която показва денивелацията от точката на тръгване до точката на пристигане. От точката на тръгване е 898 метра и пристигаме на 1062 метра, или тук е изчислена денивелация от 164 метра. Ако застанем върху тези точки и ги движим, върху самата карта също се придвижва точката и така виждаме откъде започва по-равнинната част и къде започва по-така стръмната част, и постепенно виждаме как се изкачва и върви по самата пътечка. Това е много полезно, ако примерно не сте достатъчно трениран и денивелация повече от 400 метра не ви съветвам да преодоляват наведнъж, защото за нетрениран човек е изморително. Денивелация от 7-800 вече е твърде стръмно, така че по този начин с тази функционалност на Google карти е много полезно за вашите такива разходки след природата. Следващото нещо, което искам да покажа е ето тук това, което е Send Directions to iPhone. В случая, понеже съм се регистрирал в Google, в екосистемата на Google с моя телефон, мога директно да изпратя този маршрут, директно мога да го изпратя към моя телефон, и тук отдолу се появява, че е изпратено до телефона ми, и като отворя телефона и отворя Google Maps, там ще мога да заредя този целия маршрут и ще мога да вървя по него и Google да му опътва. Това също е една така много полезна функция. Може да си направите някакъв друг маршрут, освен с пешеходец. Може да си направите примерно с кола, да напишете София и примерно Пловдив. Да изберете кола и той ще ви нарисува пътя, къде трябва да преминете от центъра на София, или там където е началната точка, от центъра на София, и ви показва маршрут, който стигнете до центъра на Пловдив. Това също може да си го изпратите до телефона и да ви навигира Google Maps, да ви навигира по вашия маршрут. Естествено, може да изберете тук по картата алтернативни маршрути, които съответно са или по-дълги или с по-продължително време, като и различни опции тук има за настройка, как искате, дали да искате тол такси, дали искате по магистрали, без магистрали и така. Може също така да
експлорвате, така да се каже на английски, да разглеждате картите и да виждате, примерно интересувате се къде по пътя има, нали, като стигнете къде има, какви ресторанти има, и той тук ви показва различни опции за ресторанти, където може да ядете. Това беше всичко за този епизод от мен. Ако ви харесват такива видеа, пишете в коментарите, ще направя още, може да са ви полезни. Това беше всичко от мен. Чао!